Добро утро и от мен, уважаеми зрители. Сега ще си поговорим за една безкрайна и винаги актуална тема, а именно навлизането на чуждици в речта. Припомням ви, че преди няколко седмици в италианския парламент партията на Джорджа Мелони внесе законопроект, според който се изисква всички в офисите на публичната администрация да владеят писмено и устно италиански на високо ниво. Забранява се употребата на английски в официални документи, включително на акроними и имена на професионални позиции в компаниите, които работят в страната. Такива са примерно HR, офис менеджер, CEO. Като основна причина за появата му се посочва англоманията и прекомерното навлизане на английски изрази. И тъй като най-големите виновници за промяната на езика най-често са младите, казвам добро утро на един млад човек, Владимир Чешмеджиев от клуб Родолюбие и отечествено знание. Здравейте. С който ще обсъдим тази така доста пораждаща дебати тема за чуждиците и навлизането им в езика. На първо място това обратим процес ли? Можем ли изобщо да го спрем? Защото много хора твърдят, че в крайна сметка трябва да приемем, че вече живеем в един глобален свят, в който езиците малко или много се така претопяват. Здравейте още веднъж, благодаря за поканата. Това наистина със сигурност е един обратим процес. Доказателството за това е, че той вече се е случил няколко пъти в историята. През различните епохи на нашата страна е имало много такива ситуации, включително с използването на турски думи, заменянето им, а после и с руски думи. Ето, в крайна сметка, ние в ежедневието си не използваме думата трам, а използваме думата влак. Да. Съответно, използваме и думата картоф, а не компир. Тоест, това е един процес, който може да се обърти. Както доказват, разбира се, и усилията на Вазов, който създава български думи с цел да се използва повече българска реч. Мисля, че на първо място трябва да поставим разграничението между думи, които ние използваме, защото нямаме тяхната равностойност в български език, като, например, различни термини от вече интернет пространството. То продължава да се увеличава, така че все повече такива ще навличат и това е неизбежно. Като, например, софтуер или код или такива думи, термини, които просто нямат еквивалент в български език, макар че равностойност може да кажем. Това, което е притеснителното, е, че особено сред младите започват да навлизат все повече и повече думи от интернет пространство, които имат равностойност на български език и които, напротив, загрозяват речта. Включително притеснителното е, че младите използват понякога и цели изречения на английски език, а понякога започват и буквално да превеждат идиоми. Така, например, много често напоследък чувам, то даже ми е леко и неловко да го спомена по този начин, но буквален превод като няма да те лъжа, но. Нали, не е, ако трябва да съм откровен или нещо, то също няма да те лъжа, но. Или съответно не младежи, юноши, подрастващи, а тинейджери и тинове. Да. Нали, което според мен е напълно безсмислено. И има едно грешно разбиране сред обществото, според мен, че това по някакъв начин употребата на чуждици по някакъв начин показва, че ти си много добре запознат с езиците. По-скоро излиза обратното, напротив, доказваш, че имаш доста беден речник. И всъщност не знаеш достатъчно добре един език и затова използваш 20%, които знаеш от другия. Така че един съвет към младите, аз самия работя постоянно с младежки структури, с патриотични млади организации. Наистина, избягвайте чуждиците. Добре, да, но този процес не започва ли все пак в офисите, в компаниите? Защото много хора, които работят ежедневно с английски, се прибират вкъщи и привнасят тези. Аз съм чувала, аз бях в кол и всякакви такива. Основно от кол-центрове и такъв тип компании. Така че, може би, младите внасят тази реч, но все пак и възрастните доста си употребяват. Така е. И не само кол. Има други такива като таргет, като таргетиране, митинг, фрустриране. Въобще всякакви такива безсмислици. Презентирам вместо представям също. Въобще толкова смешни думи, но по-скоро, според мен, това е нещо доста сходно с шлокавиците. Ето, съвсем допреди няколко години много често, да, всички хора пишеха в интернет пространството на шльокавици, т.е. на български език, но с латински букви. Да. И в крайна сметка, макар и да нямаше нещо сплутено, организирано от обществото,
всички започнахме съвместно да се подиграваме на това явление и то в крайна сметка изчезна. Нали? Включително имаше там, мисля, че книги, които се изписаха по този начин, то просто толкова нелепо започна да изглежда, че хората започнаха да го избягват. И според мен също ще се случи и тук. Нали? Вече младите ще започнат да казват вместо appreciate на... Да. Или гедернем, нали, ще казват, оценяваме и ще се съберем. А трябва ли се пак да има някакви усилия на национално ниво, защото, примерно, има държави като Хърватия, които се опитват да изкоренят сръбските думи в езика им. В Македония пък тече процес по премахване също на българските думи в техния език и те, между другото, ги заменят с английски, което е най-забавното. Наистина, цялата тази тема е както доста смешна, така и не особено, защото в крайна сметка говорим за едно национално богатство езика ни. Аз смятам, че трябва да има усилия от държавата ни да го съхраним. Поне, ето както с приетия закон, трябва да има така някаква промяна, за да може поне държавните учреждения и институции да го спазват. Наистина същинския книжовен български език. А колкото до тази езикова норма, ето там още по-смешни ситуации има, за да избегнат всъщност същинския регионален начин на изказ. Използват вместо отвличам, използват киднапирам, което от английски на киднап. Да. Просто много такива примери има и то наистина звучи нелепо. Нали? Тоест има държави все пак, които в 21 век провеждат такава политика по целенасочена промяна на езика. Защото аз имам чувството, че ако това нещо се предложи в България, доста хора ще реагират отрицателно. Според мен има такава вероятност. Веднага ще има хора, които ще кажат, ама напротив, те чуждиците обогатяват езика. Ами да, тези чуждици, които нямат равностойност, наистина обогатяват, както ги изборихме, термините. Но тези, които са просто възможно, тези, които са взети от интернет пространството, които имат еквивалент, които дори са в най-ниското качество на другия език, в случая английския, само единствено загрозяват нашия. Ние ги споменахме, мисля, че няма... А само срещу английските думи ли имаме против, защото са така западни, или има и много турцизми в речта и много русизми също? Има. Аз също в крайна сметка все по-често виждаме да се използва необязателно, което е русизъм, а виждаме да се среща все повече задължително. Да. И мисля, че това е в правилната насока. А турцизмите? А турцизмите или те също... вече по-скоро са малко архаични за повечето млади хора? Те по-скоро са архаични. Между другото, нещо, което е важно сега се усещам да се спомене, че каква е причината за това явление? Защото в крайна сметка с нея се борим. Причините са може би две. Едното, разбира се, е свързано с образованието. Факт е, че младите време прекарват много повече време в социалните мрежи, в интернет пространството, откъдето взимат тези думи, но не само. Има много хора, които са в това пространство, но не взимат от тези думи. Така, например, може би другата причина е, разбира се, все пак лошото образование, бедния им речник, но разбира се, може би някакъв такъв, някакво потиснато чувство за, може би, някакъв национален комплекс, че може би самия български език не е достатъчно богат или че не е достатъчно, как да кажа, извисен. И затова те прибягват към употребата на чуждици. Което, разбира се, не е случайно. Признак на патриотизъм задължително ли е да се говори на български език? Не. Според мен не е признак на патриотизъм, на родолюбие. По-скоро е някаква основна култура. По-скоро признак на патриотизъм е по-скоро разпространяването на тази кауза, съхранението на език. Тъй като много хора знам, които се връщат от чужбина, и аз бях един от тях, аз лично винаги съм възприемала употребата на някаква английска дума като знак, че знам по-малко на родния си език, а не като нещо така извисено. Точно така. До каква степен обаче младите хора са съгласни с това мнение? Ами според мен, може би дори в момента да не са съгласни, те ще станат. Просто защото трябва да се обръщаме към това явление, точно както с шлокавицата преди няколко години. Значи вярваш, че ще видим такива положителни резултати. Аз така ще следя темата и се надявам да има за какво да си поговорим в развитие.